приятели, Кой скача най-далеко? Под коментар сме. Така, сега да се засилиме. Не го увеличаваме. Не. Добре, мисля, че това е достатъчно. И на 3, 2, 1. Сега съм аз. Добре, аз скочих ето тук. Аз скочих ето тук, а сега да видим Хриси къде ще скочи. Сега на 3. Две. Чай да се оправя. Отначало почва. Не го Добре. спира. И не увеличавай. Хора, сега малко. Сега на 3. Едно. Той скочи ето тук. До мен. Не, тук скочи. Ама аз съм тук. Не е баш до мен, ама горе-долу. Айде. Да. Ето тук скочи. Ето тук. Аз съм ето тук. Почти още малко сме. Хора, аз съм тук, тя е тук. Сега да видим Хриси. Аре. Ето това там е памука. Мале ми представете ли Леначкова да е тук? Ето тук скочи, важно не. Баш до мене, аз бях тук. Давай. Мале Хриси, не знам как ти издържава. Аз не мога да издържа на тая отвратителна малка. Люка. Пияна ребята възлагам. Давай, Мими! Скачам на 3, 3, 2, 1. До мене аз бях тук, а ти тук. Ти беше тук, аз тук. Да. Сега съм аз. О, майка, баща ти. Аз ще клекна и тук. Ето. Хора, очаквайте ни новия филм на на 1 август. Другия месец. Да. Очаквайте го на 1 август. Да. Как се казваше, бе? Да, най-добри приятели, час едно ще бъде много яко. Епизод 1 ще има финал до 13 епизод. Да. Ще бъде супер много яко, много любов и много смех. Много любов и много смех. На 3, 2, 1. Давай. Те тук.
тук. Да. Ами хора, филмът ще бъде много скандален, много ще има караници, много любов, много смях и много такова, много забавни игри. И ще има по някой път, не знам дали ще има партия, още не сме го решили. Не знам дали ще има партия, още не сме го решили. След 3, 2, 1... До мене! Човек до парзалката. Ако искате още една част, абонирайте се за канала ми.